нас има само един Бог, Бащата. Хората казват, че има много богове, било то на небето или на земята. Така че за тях има много богове и много господари. Всемогъщият Бог ясно заявява в Библията: аз съм един и няма друг подобен на мене. Забележете, Йехова не казва ние сме един или аз съм един от трима. Той е пределно ясен, един. Но за нас има само един Бог, Бащата, от когото е всичко и за когото живеем. Има и само един Господар, Исус Христос, чрез когото е всичко и чрез когото живеем. Тринитаристите, най-големите математици, от едно правят три. Тринитаристите изопачават възгледа на Йехова за математиката. Всемогъщият Бог ясно заявява в Библията: аз съм един и няма друг подобен на мене. Забележете, Йехова не казва ние сме един или аз съм един от трима. Той е пределно ясен, един. Йехова ясно заявява в писанието, че Той е един, няма многобройни личности или сложни конструкции. Просто единственият Бог. Тринитаристите обаче смело казват, че един всъщност означава три. И тринитаристите изопачават възгледа на думите на Исус Христос. Исус е категоричен, че Отец е по-голям от Него и че Йехова е единственият истински Бог. Но тринитаристите твърдят, че Исус всъщност имал предвид нещо съвсем друго, защото те явно знаят по-добре от самия Спасител. Всемогъщият Бог ясно заявява в Библията: аз съм един и няма друг подобен на мене. Забележете, Йехова не казва ние сме един или аз съм един от трима. Той е пределно ясен, един. Аз съм един и няма друг подобен на мене.